от интернет пространството. Аз съм Мира и както виждате, до мен има един стол, което означава, че за днешното видео ще има един много специален гост. И това е... И специалният гост съм аз. Но също така това е брат ми. Нино. Здравейте! И за днешното видео, за да може да познаете и мен и брат ми повече и нашата странна връзка, съм ви приготвила едно Q&A, The Brother Tag, което не знам как се превежда на български, но е нещо като задаване на въпроси. Но има една уловка, за която той не знае. И това е, че някъде сред тази купичка, в която има въпроси, има и предизвикателства. Които са три са на брой, но са гадни. Така че да, приготви се. Добре, нека да видим кой първи ще тегли. Хайде. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Фак! Опиши брат си, сестра си с 3 думи. Опиши ме с 3 думи. Прекрасна, уникална и супер красива. Умна, красива много и... Five hours later. Поспалива. Поспалива! Да. Извинявай много, на това изобщо не е вярно, защото ти си много по-поспалив от мен. Така. Кой от двамата е любимецът на родителите ви? Аз. Аз. Аз съм първото дете. Аз съм там. второто. Аз съм била там преди. Аз съм оттупкала пътеката, по която ти вървиш в момента, бе. Аз съм на този свят повече време от тебе. Така. Тегли. Стига, бе! Изпи кола с оцет. Айде. Айде, аз ще ти донеса колата. Сега идвам. Това не е нормално, боли я главата. Трябва да се прегледа на психиатър, на психиатър е. Нормална работа. Малко, може да. Така, сега ще ги смесим тези две неща. Така. Слагам малко кола и много оцет. Не. Добре, айде спокойно, айде, ето. От цялото ли ще трябва да спия? Много малко оцет, моля те, Мира. Ще се разсърди иначе. Малко, Мира, няма го изпия, ако сложиш много. Стига! Не! Стига! Спри го да не се нацапам! Пи, стабилно. Да стига ти това. Хайде. Върнахме се и сме готови за следващия въпрос. Така, кой си прави повече селфита? И двамата си правим много. Да, и двамата сме големи кифли, честно казано. Нинко? Чия стая е по-чиста и подредена? Нейната. О, със сигурност е моята. Просто неговата е пълна кочина. Да. Дай на предизвикателство, бе. Така. Ако получиш обаждане, че брат ти е в затвора, кое е престъплението, което ще си помислиш, че е направил? Понеже гледахме много бандата на Ocean и се мотивирахме, като пораснем, да оберем... Да вземем всичките килчета злато. Да, от Българската народна банка. Така че най-вероятно за това и двамата ще сме в затвора някой ден. Айде тегли. Какво мразиш и какво харесваш брат си и сестра си? Или сестра си? Съответно в сестра си, защото аз съм момиче. Еми... Пък не. Какво мразиш? Какво? Мразя, че винаги като примерно се изгуби пари, или липсва бомбонче, или липсва нещо, казва веднага, че съм аз. Това е най-мразя. Харесвам в нея... Всичко. Така. Кое е общото между теб и брат ти? Кое е общото? Не, като цяло и двамата сме идиоти. И двамата обичаме да правим мизери и сме много шумни, много викаме. Когато Чичо ни беше тук и той спеше в моята стая, аз го толкова много го мъчех просто. И
всъщност ни беше забавно и на двамата, въпреки че на няколко пъти беше на прага да ревне. Беше ни забавно, нали, Нинко? Да. Да, много. Стига! Така, какво идете? Никнеймовете, с които се наричате. Наричал си ме Пюре. Наричал си ме Маймуна. Мръсна. Каква? Маймуна мръсна. Никога не ми е викал Како. Вика ми Мира. Да, Мира. Или господарке. Да, бе. Или богиня моя. Да, бе, да. Ай на колене! Няма. Кое е нещото, в което брат ти или сестра ти е много зле? Живота. Аз. Намажи лицето си с сняг. Мира, нали ти беше? Не, ти беше. Инсъртвам клипа в момента. Давай, брат. Стига толкова. Как се чувстваш, Нина? Добре, свежо. Ще настина. Вече чувствам как настивам. Така. За какво се карате най-често? Храна. Храна и пари. Не, пари не толкова, ама от вчера ми дължи 5 лева. Не е вярно. Да, дължи ми 5 лева. Нещо доброволна дейност. Защото ми каза, че я боли корема и аз нали се връщам от урок и по пътя ми един магазин да иска да взема желирани. И нали казва, ще ти върна парите, моля те, много ме боли корема, не мога да отида до магазина, като се връщаш ми вземи. Взимаме ги, мерси, ама има нещо да ти кажа, нямам пари. Е, това каза. Хора, това е финалът на това видео. Както виждате, купичката е празна, въпросите свършиха. Надявам се да ви е било интересно да ни слушате глупостите и също така не забравяйте да дадете един палец нагоре, там долу subscribe бутона. Това ми е трето видео, така че знаете какво да правите и може също така да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качам ново видео, което ще е всеки понеделник. И какво друго? Очаквайте ме следващата седмица, където също ще се появя с напълно изцяло ново видео. С мен ли? Не. Чао! Ти не беше на диета. Добре. Окей. Явно не. Я ми лековата. Люлин Райдърс вече ми я знаят. Окей. Това ще го видят едитна. Що? Защото си излагаш. Така. Да, не ме ми дава повече време, но не си мисли, че и ти не си... Разбрах си мисъл.